И здравейте на всички, завръщаме се едно видео на Airsoft в село Победа, област Плевен, което много добре знаете. Сега ще ви обясня набързо сценарият, обаче аз не го разбрах на 100%. По това, което съм разбрал, обяснявам. Цялата карта играе роля на лаборатория. Долните три къщи, които виждате в дясната част на картата, играят ролята на офиси, в които има документи. Трябва да ги пазим, за да не ги вземат. Нашият спаун се намира тук, противниковият спаун се намира тук. Главната сграда в средата на картата, която много добре вече ви е позната и знаете, играе ролята на монтаж. Също там не трябва да отиват, защото има куфари, които ние пазим. И общо взето ние трябваше да пазим офисите, монтажът, нали, главната сграда, за да може да не нахуе противниковият отпор и да вземе документите, информацията и вече да разшифроват техните си формули, кодове и да свършат там някаква работа с куфарите. Това разбрах аз. Но да, получи се интересна игра. Може да се абонирате и да харесате видеото, разбира се, ако ви хареса, и ви пожелавам приятно гледане. Тук е главната сграда. Искам да се извина за някои от кадрите. Малко камерата гледа в краката, обаче явно наистина се е налагало да клекна, за да мога да направя дадено убийство. Тук в тази ситуация, която виждате в момента, обсъждаме как да пробием, защото по този път, който виждате, гората вдясно е обградено и просто няма откъде да се мине. Нашият съотборник, който в момента тича, казва трябва да ръшнем, да влезнем и ще се получи. Та нека видим резултата. Тук вече влизаме в главната сграда няколко човека от отборът, обаче в стаята отпред в дясно се натъкваме на човек.
Чакай бе, наш си бе. Да, случват се такива неща. Тук 4-5 минути седим, няколко човека от няколко страни се опитваме да влезем и става се оказа, че просто има наш съотборник. През втория етаж мога да влеза. През туалета. Ние отворени са долу. Втория етаж в края на коридора има палет, през които му влезе. Аз на тях те ще отсъдят за първи път. Елате. Ела. Знам, ама то няма никой. Обаче. Аз не убихте, бе. През гората отзад влизат от мен. И те отиват, толкова отиват в гората. Тук обсъждаме и си казваме един на друг, кой къде е видял противници, къде знае, че са. Пък мен ме изпратиха на първият етаж, за да мога да отида от другата страна, отзад, понеже казаха, че от гората има няколко човека, които натискат от вражеският отбор към нас. А снайперистът съответно гледаше от срещната страна, в която видяхте преди малко. Добре. И тук само да знаете, че обикаля сградата чак за отзад.
Поне 100 трябва да има. Наш, син. Срещу директно диагонално. Точно срещу ръка. Къде мърда един стрел? Не, още не. Там на пътек, на края на пътек. Не, тук са наши. Да. Там беше поне чисто човек. Ние отгоре нямаме видео.